Да, уж нова настилка, но виж какво е написано. Нищо не е новото, това е старо кърпено, а тя природата си го взима нейното. Това са с... годините, това. С годините, това са дървета, това. Де. Той го е през нощта. Са засилил малко по-много. Направо изфърчаш. То как така се го... Да природата ми направила тя. Те, това на гънат... Всяко, не. Това на гънат, това природата по... В течение на време се е получило. Само за посока Варна, да, тук има и населени места. И обратно да речеш, от Варна към Бургас. Видам сега тук едва някакво населено място, като гледам. Обзор. Позор.
тази кутийка? Камера за кутия. Тя май куха. Тя май няма нищо вътре, празна. Полис. Колко има добър на още? 50 ли са колко са? 58. 65 са и това. А сега станаха и 10 метра от кръстовището, кога да намалят? А, тук ама е бяла на пътна. Не е бъде. Пристанище, хоро. Да спавам, още неща трябва да карам. Съжалявам, че не разбирам да смена. Няма нищо, ще си карам сега. Подобре. Беше Магдалинка, щеше така да ти даде почивка. Да задрям е те. Извичте. Взема да трипере. Нямаш авто... Пилот. Да.